Добър вечер, уважаеми зрители! Днес специален гост в студиото на Горещо е един от най-сексапилните български изпълнители. Добре е дошъл в Горещо на Крум. Моята майка, Бог да я прости, понеже тя е починала, става дума за рак. Най-силната болка беше в костите и когато аз бях с нея, колкото и да я успокоявам, тя ми крещеше фърли ме през балкона. И как аз да стоя и да ми вика фърли ме през балкона? Аз стоя и я държа, тя се тресе в мен, вика... А успяхте ли да си кажете нещо за спокуване? Хванах и ръката, ме изпадах в кризи, защото някакси аз едно съм подготвен от доста време за това или съм го изплакал вече много пъти през годините. И просто започна да и пея тогава една от моите песнички, докато спре да мърда. И тя спря да мърда и аз там нещо и говорех. Моля те, не плачи и ти. Се е закрилен от Господ, от Богородица, от съдбата и от висшата сила, не знам ти реши от кой. Ами аз още от съвсем малко дете, без някой да ме учи и въобще да ми обяснява някакви неща, да ми говори за Господ, аз така някъде още 8-9 годишен, като ходях с училището напред-назад по зелени училища, по зелени, как се казваш, да, зелени там. Лагери, да. И си купувах икони, молих им се. Тогава така имах период с родителите ми, които бяха в процес на тъмън на развод започваха и аз търсех някакво упование в нещо и като не имало в какво друго, пък и аз бях затворено дете, общо взето се насочвах към мислите за такава сила, за Господ, за Богородица и си се молях вкъщи така само. И аз съм дете на разведени родители, знам колко е трудно това, особено ако се случва и в по-ранна възраст и на колко години си бил? Ами аз бях на 9 години, когато майка ми се изнесе от... Всъщност първоначално баща ми се изнесе от апартамента. После се върна, после майка ми си тръгна. И аз като всяко дете, което по принцип, нали, винаги тръгва по пътя на с майката. Това е нормално за по-малките деца. Тръгнах с нея. Помня как се изнесох с майка ми на квартира. Това беше точно годините, когато беше кризата в държава, там 97 или 8 или как вече не мога нямаше да ми сметна. Нямаше по магазините нищо. Нищо нямаше. Да, моята майка, Бог да я прости, понеже тя починала, е учителка, беше учителка и с тази заплата там се пънкахме в този период. Така, и оттам почнаха детски мъки и за мен, и за цялото ми семейство. И на баща ми не му е било лесно, нали, всеки е бил с своята драма в случая и така. Отразили ли се на тебе на училището, на оценките? Стана ли по-лошо дете? Затворих си в самото училище. Нямах си приятели, докато не влезнах в музикалното вече, гимназията. Там по-така моя среда беше. Как завърши? Приятно, лесно? Малко драматично завърших. Изключиха ме в 12-ти клас. Защо те изключиха? Ами това беше един период на промяна в моята психология. Малко изтъпяване, така да се каже. От много затвореното и застреляно дете, 11-ти клас, така почнаха гаджосвания там в училище. Цигари, алкохол. Цигари, алкохол, меко казна ли? Наркотици. Дете, което в това днешно време, хубаво е да мине този период. Как и, нали, е било да се... затворено и завързано, да, и да. Зубър, както ти каза. Ай, хвани си кака да те отрака. И така. И между тия хубави работи, и други вкъщи пак семейни проблеми. Какви те, като те... семейни проблеми? Не, ми там вече бяха почнали заболяванията на майка ми след развода и той е един дълъг процес. Беше това заболяване години наред и като... Можем ли да кажем, ако... Виж, аз съм го казвал по принцип. Ако не е проблем за теб да кажеш... Не е проблем. По-скоро нещо е проблем. Проблем е, че хората... Става дума за рак. Хората напоследък, хубаво, че много се говори по телевизията и се правят всякакви кампании. Аз не знаех, още преди да се изнесе майка ми от къщи, на нея се появи един обрив по цялото тяло, който лекарите не знаеха от какво, ама гигантски такива червени петна.
По цяла нощ, докато баща ми беше нощна смяна, аз трябваше да я разтривам ръцете и краката с спирт, за да не може да, за да може да заспи евентуално. И никой няма обяснение от какво е това. Не знам дали лекарство ли е изпила. Смисъл, явно изследвали се, но не можеха да установят каквито са ми спомените. И така, сега си го припомням, защото в последствие пък, години по-късно, бях разбрал от моята баба, майката на майка ми и моя баща, че са викали, нали знаеш, някои хора вярват в гледачки и така нататък, са викали там някаква жена на времето в апартамента, като са се разделили майка ми и баща ми, и тя е казала, тук е направена магия да се разбие това семейство. Напълно възможно. Намерила някакво лище с арабски мотив, което е било сложено в остъкления балкон, там зад печката пуснато. Но дали тя го е пуснала? Казала ли от кой? Казала ли от жена? От жена. Дали са били намесени трети лица, нещо от типа на любовник, любовница, някой, който да искал да направи тая магия, да имал интерес от това нещо, те да се разделят? Баба ми казва за някаква приятелка на майка ми. Която им е завиждала. Която не е имала дете, не е имала мъж, която им е завиждала. Да, и смята, че тя го е направила. Сега това вече аз не мога. Много да... е възможно. Аз познавам подобни случаи и истории, които не завършват. Ли? Да, и завършват трагично. Преди да се появи всъщност тая бучка на градата злокачествената, майка ми започна да храчи кръв години преди това. И така пак ние си стоиме... Да, понеже в началото, когато бях разведени, известно време, докато се мъчехме на една квартира с майка ми, по-късно баба ми и дядо ми имаха един апартамент, който тогава го даваха под наем още. И не ни пускаха в начало там да отидем, но после те се промениха, станаха съвсем други хора. Сега са ми единствените, нали, така много близки и отидохме да живеем там. И там всъщност тя, някъде аз вече бях в музикалното училище, там се разхрачи една вечер и тръгнахме с такси към болницата и откриха някакви образования в белите дробове от нищото. И искаха веднага да оперират, направиха и изследвания, оказа се, че не е рак това в белите дробове. И тя оттам като чу, че не е рак, пък едновременно искат да я отварят, за да го махат, се стресна много заради берега. В смисъл, млада жена, хубава. Тя на колко години е била тогава? Сигурно 30-30 няколко. Виж, тя почина на 44, а се бори с тая болест 5 години. Значи преди тия 5 години е било. 30... Някаква 35-6 години, да. Мацка, смисъл. Хубава, поддържана жена, така поддържана. Има предвид, нали, стараеше се да и да е така в добра форма. Избяга тогава от болницата, остави се така, някакви билки взе да пие. Той кръвохрак взе да спира. Беше тогава пак се обърна към тя майка ми и тя, то може би повечето жени така към гледачки се обръщат, не знам, имат някаква вяра. Отколкото на лекарите. Да, смята, че е по-безболезно, нали, нормално. Тя жената се е страхувала от намесната на нож. И една тогава гадателка или не знам, някаква такъв тип екстрасенс и правеше едни процедури и трябваше да се направят 10 процедури. Майка ми ляга на земята, обръща си главата, не помна изток-запад ли е какво е. Аз трябва да излезе от стаята, да мине половин час и тогава вече мога да влизам в стаята и тя ще стане. Правят си тия процедури, нали, идва 10-та мисля, че подред. Минава половин час, аз си стоя в стаята. И майка ми не ме вика, нали? Минава там 40 минути, 50, не си спомням някъде, може би един час изчаках, не смех да влез, да не разваля нещо, защото си бе страх, нали? То това е едно дете да ги слуша тия работи, да. То се психира допълнително. Ти си бил на колко години тогава? Ти си бил? Аз някой път си викам, че съм пълно кукло от цялата тая програма около мене. И когато казваш на тази последната процедура, ти накрая влизаш ли в стаята? Влизам в стаята, защото чувам майка ми да стене. Смисъл много леко, не чувам да крещи, ами нещо крумчо, такова много, много тихо, такова тънък глас. Веднага отивам, нали, казва ми, много ме боли всичко, не мога да мръдна, тя не мърда от пода, никой няма държи, смисъл тя жената от някакво разстояние ги прави тия неща, не стои в апартамента. И казва, всичките ми кости ме болят отгоре до долу. И аз съвсем вече се тресе и трепера и казва, отваряйте втера, търси телефона, казвам името там, звъни да спира ли нещо става, не мога да мръдна, не мога да стана, не знам какво става. Звъна аз, давам и заето, набирам пак, давам и заето, трети път давам и заето, на четвъртия път успях да се свържа. Казвам на жената, тя, добре, затворих телефона, минаха там 3-4 минути, пак ми почна да се отпуска, изправи се.
Не приключи с тази процедура. После ходи на снимка. Дали повлия тази, всичките тези процедури? Не знам, това нещо си остана тук. То не се махна, да, не се махна. Още нямах абитуренски бал, може би съм бил 11-ти клас вече, когато се появи тая бучка на градата. Пак от страх изгуби около една година, година и половина, не отиде на доктор. Не отиде и така стоя. Днеска утре. Аз не я напънах да ходи, не знам. То, нали знаеш, възрастен човек не може да го фанеш за ухото, да го мъкнеш. А пък и ти не разбираш от тая болест, аз нищо не бях чувал. Е, затова хубаво да се говори, защото не трябва да се стои по толкова време. Тая болест по принцип се води лечима, ако се оперира, да не се появат разсейки, да се правят всичките химиотерапии, след това лъчетерапии. Да, а тя изобщо не направи тези терапии така? Тя отиден да се оперира. Година и половина след като стоя така, т.е. това като стои в тебе, то може да пръсне на някъде, някаква може, клетка да се разпространи, да. А вече знаеше, беше отишла да й направи изследване, знаеше, че е такова, но не смееше да се оперира. Аз от тази гледна точка в момента умна жена, майка ми била интелигентна, не знам, явно страха е голяма работа. И като не е имала подкрепа мъж. Абе, най-големия страх е страха, да. Най-големия враг е страха. И като няма подкрепа на мъж и на... Да, ми тя тогава беше с един мъж, така бяха много близки, тя твърдеше, че го обича. Но може би още е страдала по баща ти. А, не, тя не страдаше по него. Тя страдаше за това, че не искаше да ни плаща издръжка общо, заето това беше. Те да казваш, ще имаме. Да. Това беше страданието, ма тъй ще ми здрав. Не искам да говоря лошо против него, защото в момента пас него закрепим в отношенията вече в този етап. А как успяваш да закрепиш отношенията с него? Ами, след като минаха тия години в борба и една какафония около тая болест, докато се стигна до края, баща ми след това се появи, той ли се появи, аз си му се обадих, почнахме да се виждаме. Този период така от 11-ти клас до... Ако съм бил на 16-17, като бях вече на 21, майка ми тогава си отиде и... Беше, за мен беше брутален. Аз в този период всъщност получих най-големия си срив психически и най-голямата си травма. Общо взето, разбира се, най-страшното е било това, което тя е живяла. Моето, аз ще се оправя, смисъл. Ние сме живи, да сме здрави. Как? Какво точно се случи с майка? Ами, след операцията, мина някакси така година и половина, може би в някакъв покой. Нямаше разсейки никакви, но пък след като я оперираха, тя не си направи химиотерапиите и лъчетерапиите, които ти предписаха, защото вече веднъж и беше опадала косата, като и ги бяха правили преди операцията и бяха насрочили, там една-две. И може би не ни бяха нагласили вливането, разбира се. И тя първата химиотерапия поне си направо в кома изпадна. Не можеше да вижда, само на легло беше, ние се бяхме фанали в чудо. Тя тръгна да се лекува и изведнъж тя падна директно. Спомням си, отива до туалетната, пада по земята, ходи на четири крака. Баба ми добре, че там беше се нанесла да живее при нас, да помага. Сега като се сещам... Но това беше началото общо взето. После имаше една пауза след операцията. Малко ми е удобно, така че се разревах тук. Знаеш защо го правим този разговор? Защото всички от нас, ние сме публични личности, смееме се по телевизията, хилиме се, но в живота на всеки от нас се случило сигурно не една и две трагедии. Искам, когато хората пишат за нас някакви неща, да знаят всъщност, че ние имаме и друго лице, и друга страна. И не е само това, което са свикнали да виждат на пръв образ, на първо четене. Затова те питам, защото ти си бил на 8, на 9, на 10 години, когато твоите родители се развеждат, майка ти се разболява от рак и ти си бил човека, който... Дете е трябвало да се грижи за нея. Баба ми много се грижеше. Аз даже накрая последните месеци не издържах и бягах напред-назад, постоянно излизах. Аз тогава се и продрусах, пропих, какво ли не смисъл. Тогава пушех по две кутия. Аз не пуша, не пия твърд алкохол още.
пълна промяна, но то, нали, търсиш начин да се скриеш от цялата история. Ти бягаш от ситуацията, защото ти не можеш да й помогнеш. То са постоянно някакви сривове, спадове. После като я удариха разсейките по време на моя абитуренски бал в този период, тогава стана страшното, когато се появиха... В смисъл, другото беше като някакво цвете, разбираш, и като се появиха разсейки в кости, в бял, в черен дроб. От тук нататък вече ти нещо си чувал, че това е края, нали? Чувал си го като теория. Не можеш да го повярваш. Ходите напред-назад с майка ти, тя, нали, още върви, такъв период е, че се движи. И някакви доктори, при нас се изкарвам отвънка и те ми казват на мене: абе, няма шанс, нали, умира си, мисли по-скоро къде е, в някой хоспис, нещо след години. Аз стоя така, излизам после от стаята, майка ми се усмихва и аз викам: ще се оправим, ще се оправим, ще, моля те, не плачи и ти. Не знам, последната една година, общо взето от живота и се случи едно чудо за малко. Аз така на ръце я замъкнах всъщност в една частна клиника. Тогава напънахме се там, направихме разни взимания на колко маса пари на заем. И при един доктор, така, със съвсем нов метод, който с голям зор я съживи за 3 месеца от отписана смъртен случай, я съживи до някаква степен, в която сега не знам, това може да не е, и той може Бог да я съживил, защото, нали, ние се молиме то постоянно. Какво друго да правиш, да се молиш в такива моменти, години наред. Тя се беше изправила, така ходеше. Извеждахме я всеки ден така малко в градинката. Бе, прохождане на дете, все едно. Закрепяш нещо, не знаеш какво става и закрепяш. И в един момент така закрепихме, че тя тръгна да ходи до пазара сама. Моля те, стига плака, моля ти се. Не дей да плачеш. Защо аз ако ревна не мога да раз... нищо не мога да кажа и аз повече. А това е сега хубавата, хубавия момент. Чествахме и тогава. Последния рожден ден го чествахме тогава. Беше си на крака, бяхме отишли на заведение, четиримата, аз, майка ми, баба ми и дядо ми. Щастливи, че сме победили болестта. Месец-два след това я пратихме с една приятелка да отида там в този хотел на морето. Значи, представи си какво стабилизиране трябва да е това било. И тя в главата е това за един човек, който години наред е бил на легло. Това е като аз оздравях. И в моята глава е такова, макар че теориите въобще не показват такива неща и докторите смятат, че това е невъзможно. Отиде тя, спря да ми дига телефона няколко дни, аз се побърках, викам: тая жена само се е сринала там. А тя просто, това са били миговете, в които тази края мога да прекара без мене, без семейство, което я тормози, постоянно я кара да яде това, да не яде онова, да... Постоянно някакви процедури да прави. И тя накрая се отскубнала от тая болнична ситуация и се чувства нормален човек. И да, с приятелката щъкат. Тя не може да ходи на плащ, нали, защото слънцето, радиацията ще провокира раковите клетки. Но вечер, примерно, отивали до плажа, разхождали се там, ходила е, защото за нея това да ходиш беше си чудо, нали, години наред да не може така да се движиш нормално. И твърдеше, че много му рядко я болели краката, само нощен по-малко, и направо беше много щастлива. Върна се после от морето. Излезахме някъде, заваля един дъжд, намокриха и се краката. Всеки ден падна направо, все едно. Не знам, мисля, всичко се я удари. Най-силната болка беше в костите. И когато аз бях с нея, колкото и да... И успокоявам, тя ми крещеше: фърли ме през балкона. И как аз да стоя и да ми вика: фърли ме през балкона? Аз стоя и я държа, тя се тресе в мен, вика, и аз не мога, дал съм ми вече. Аз научих да бия инжекции в дупето, в ръката. Всякът видя инжекция, бягам надалече. Взех да кръстосвам, братце, вместо да рева. И това бяха тия 3 месеца, в които... Тя ме молеше всяка вечер да стоя, за всяка нощ да стоя при нея. Нищо, че има други хора, искаше аз да стоя. И аз някои нощи бягах, за което моля да ми прости, защото тя ме молеше: остани, остани, остани. Аз бягах, защото просто не ги издържах вече тия. Не знам. Хем не мога да помогна, хем остани.
Нямам представа. Не съм бил прав, сигурно, що да не поседа още 3 месеца, ама... Не си издържал. Как да... Не мога да ти го обясня. Смисъл, мен накрая просто вече ме беше страх от всичко. Тя бълнуваше в виковете, говореше, тия ще ми вземат, тия... Не говореше за някакви мъже, мъже с шапки, не знаеш, бълнува ли, вижда ли нещо от отвъдното. Нека черни са, ще ми вземат главата. Е така, като ти кажат на тебе, нали си сещаш, че майка ти го казва, гледате и ти вече не знаеш какво става, кокориш се. Не можеш нищо да направиш. А ти казах, когато е започвало всичко това, си била едно малко момченце. Еми, да, то всичко се развива. Аз раста с всичките тия проблеми. С болестта на майка ти и с това, че ти оставаш мъжа в семейството, тъй като баща ти не го има. Ами да ти кажа, аз така доста асерт бях. Понеже знам, че не трябва. Така вече в последната една година четох толкова много съм чел в годините. Сладко не трябва да се яде, това не трябва да се яде, онова. Аз не давах нищо, разбираш. Те даже... Тя направо не искаше да си говори с мен последните 3 месеца. Минавахме в периоди, в които тя не искаше въобще да се доближавам до нея, защото аз бях той, който най-много я напъва. Айде прави това, айде да те надигна малко нагоре, айде да ти места краката. Тя не иска да мръдне. А аз напъвам. То всичко отишло на кино, но човек напъва, докато работи сърцето и те гледа, ти напъваш нещо. Тя не може и да говори, защото той е в гласните връзки, разбираш ли? От всякъде шушне ти там. Мисля, до последно я задържахме. 5 години. Измъчихме я максимално с една дума, ама... А цялата болест е 5 години или още повече е било? 5 години мисля, че беше този период, така. От началото на бучката до самия край, мисля, че 5 години вече не се върши. Вкъщи ли беше, когато? Вкъщи, да, вкъщи си. Аз от тогава не съм влезал там. След като почина майка ти не си влизал в този апартамент? След като аз си тръгнах и повече не съм влезал. Не, всъщност на следващия ден отидох, взех си нещо, оставих вратата външната отворена, за да съм към входа отворено, не смях да влеза в хола, където тя спеше. Мен ме беше страх. Страх бе, не знам. Вече не ме е страх от нея, аз толкова съм я сънувал. Тя първите 2 години не ме оставяше на мира през нощта. И се ме викаше за помощ. Това беше болезното, разбираш. Се беше това остани. Айде сега да правим еди, какво си лечение, то ще стане. Се беше това и ти не знаеш сега, ти ли си фантазираш нещо. Или да истина ти се тя не може да намери покой, или, защото не е умряла с мисъл, в мъки, с нежелание за смърт. И въобще, не знам. Аз изпа сега на една лампа и на телевизора. Като след война малко съм така, но поне вече така от една година и нещо не сънувам страхоти. Абе, и в този паралел върви и някаква там кариера, която се напъвам да правя. Ей така. Успяхте ли да си кажете нещо за сбогуване? Аз, когато баба ми се обади по телефона и ми каза, прибирай се, майка ти почти е умряла, това го бях пак чувал вече. В други пъти, когато получаваше през тия 3 месеца ударите заради разсейките в мозъка. И тогава, нали, спираше за малко дъха, очите нагоре се вдигат, но после се оправя. Това се получаваше често, но ние бяхме посвикнали да го гледаме и не се стряскахме толкова. Но този път аз бях навънка за поредното лекарство, което някой от някъде ми е казал. И се прибирах да го носа и тя ми вика, бързи, към прибирам се. Прибрах се, вече се бяха затворили очите, но беше останало едно дишане такова, гръдно се казва. Отгоре, не от дълбочина, малко като давеща се риба на сухо, така беше, така изглеждаше. Може би ме чакаше, не знам, мисля, още мърдаше по този начин. И аз застанах до нея, хванах и ръката, не изпадах в кризи, защото някакси аз все едно съм подготвен от доста време за това. Или съм го изплакал вече много пъти през годините. И просто започнах да и пея тогава една от моите песнички, докато спре да мърда. И тя спря да мърда. И аз там нещо и говорех, да успокоявам, защото вярвах, че в този момент ня виждам, ме излизва от тялото и нещо там говорех, разбираш, и пак позитивно нещо такова, нещо успокоително.
Така, после с баба ми я облекохме и оставихме цяла нощ в апартамента и аз всъщност моето напускане така вече беше през нощта, защото аз не можех да стоя, какъвто има някакъв обичай да се стои при тялото през нощта, така да стои то и аз да стоя с тях и вече да гледам трупа. Избягах просто по нощите в 3 часа, защото се тресях вече и те съседи идват при мен да ми говорят, да ме разсейват. И това беше последното. Това се случи в събота и си спомням, че в понеделник бяха тогава музикални награди, които аз водех. За първи път бях водещ, тогава си представих песента с Миро. Ти май беше дошла на тия награди, си спомням. Те бяха първи за онази телевизия, в която бях преди музикална. И аз трябваше да съм водещ за първи път. В неделя си научих сценария, между другото. Когато бяхте водещи с Алисия. Да, в събота поредоха майка ми, в понеделник бяха награди. Аз не казах на никой, за да не стресна тогавашните продуценти и да не се притесна, че ще издърна нещата. Защото хем бяха първи награди и хем доверието върху мене и върху нея, върху Алисия и се стегнах. Спяхме си парчето, представихме го с Миро и така. И изводихме наградите, хирихме се там, пускахме шеги, простоти. Мина това и продължихме напред. След това вече изпаднах в някакво състояние на... Не на реване, ама станах агресивен. Абе, озлобих се, честно да ти кажа. Озлобих се едно известно време и си ми личеше много. Някак си... Не мога ти го обясна. През цялото време ти си бил... 5 години до болната ти майка, за която се си грижи ти и твоята баба. Да. И през цялото това време от развода на твоите родители, когато си бил на 9-10 години, пак казвам за мен, ти си бил още едно момченце, реално ти ставаш мъжа в семейството, ти ставаш опората на болната ти майка. Всъщност ти преживяваш твои вътрешни неща, които зрителът не ги знае, а вижда Крум, който знае, да. Е веселия, усмихнатия, всичко е една веселба, всичко е един безкраен купон. По-фолк певците трябва, нали знаеш, се са ухилени и се подкачат, се някакви простоти и правят, въобще нищо друго не правят, общо заето. Той жанр е такъв. Да. Аз даже сега тук малко съм пак нетипична програмата цялото. Пак се викаме, какво става да, сега? Изобщо не ми е било, това идеята. Това, което съм започнала за пак днес е куко. Ето Крум, който от март месец е сменил музикалната си компания. А те като, знаеш колко тъпо звучат в момента, като говорим тия неща? Аз така започнем разговора. Изобщо не съм очаквала какво ще говорим и какво ще правим. Но мисля, че беше важно това нещо да го кажеш. Ами, тръгнахме то... Не знам, дано. Единствено, знаеш кое е? Това някакви хора, които са болни да тръгват бързо на доктор, да не ги е страх, защото те си мислят, че сега е страшно, а то страшното после става. И никой не го очаква, никой не знае какво значи това. Те просто не им е ясно, няма как да знаят. Какво да посъветваме хората, за да... Хората... Да търсят щастие. Аз последните 2 месеца това си мисля. Може би извода от... Еми, знаеш, цялата тая... Това е търси щастието в живота, бъди щастлив. Цялата тая нещата, за които си ядосваме ние с тебе, като сме здрави, дали ще пари, дали ще връзки или някаква тъпа суета, кой какво казал, на кого го казал, точно, или кой се усмихнал, или кой се намръщил. И ти си ядосваш това, повтаряш си го постоянно, нервиш си се нещо, то ти създава един такъв дискомфорт и яд. Всъщност не знаеш какво мога да ти се случи, какво значи истински зор, с една дума. Ти трябва да се радваш, ти в момента ядеш, излизаш, говориш, срещаш с хора, хубава си, гласиш се, имаш възможността да се чувстваш добре, да не те боли нищо. Много се радвам, че имаш така смелостта да ги разкажеш тези неща, за да знаят хората, че всъщност Крум не е само веселото усмихнато момче, което примерно сме гледали в V-бокса, как свири на Фейта при Слави или някакви такива неща, които това е свързано с твоя публичен образ, а че има и един човек зад публичния образ. Както всеки човек, защото сме си всеки човек. Просто всеки работи нещо различно. Благодаря ти и успех! Моля, мерси!